Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Навлязохме във втория час от днешния предизборен диспут, организиран в ефира на Радио Благоевград. Само да припомним, че според споразумение, подписано между Българското национално радио и партии и коалиции, участващи в парламентарните избори на 11 юли, в ефира на Радио Благоевград се излъчва безплатен предизборен диспут. Той се основава и на законовата рамка на изборния кодекс, на решение на Централната избирателна комисия и на Районната избирателна комисия Благоевград, за представяне на кандидатите на партиите, коалициите и инициативните комитети в диспутите по регионалните радио и телевизионни центрове на Българското национално радио и Българската национална телевизия. Темите, по които ще могат да изложат своите политически възгледи участниците, са управленски приоритети, подобряване на социално-икономическия живот и сигурността на гражданите, законодателна дейност, съдебна реформа, борба с корупцията. И преди да ви представим участниците в, надяваме се, конструктивния диспут, който започваме, сме длъжни да информираме още, че според жребия на Районната избирателна комисия Благоевград, за реда на представяне на партиите и коалициите в диспутите на програмата на Радио Благоевград, в рамките на предизборната кампания за избор на народни представители на 11 юли, ще се спазва следната поредност при представянето на заявилите участие в безплатния диспут. В часовия пояс от 11 до 12 часа се изявяват коалиция от партия и БСП за България, адвокат Любомир Георгиев. Той е кандидат за народен представител, четвърти в листата на, за първи многомандатен избирателен район Благоевград. Коалиция от партии ГЕРБ СДС Георги Динев. Той е трети в листата на коалицията. Добър ден, господин Динев. Политическа партия Гражданска платформа Българско лято се представя от Русица Вятрова. Тя е трета в листата на Гражданската платформа за Благоевградски регион. Здравейте. И следва Цончо Ганев, водач на листата на Политическа партия Възраждане. Добър ден. Добър ден. И коалиция от партии Ляв съюз за чиста и свята република с представител Стоян Великов, водач на листата на коалицията за първи многомандатен избирателен район. Добър ден. Здравейте. Казахме си добър ден, да кажем добър ден и нашите слушатели. Аз съм Бойка Браткова. Петимата, заявихте вашето участие в този безплатен диспут и разполагате се с еднакво по продължителност ефирно време, разделено на три панела. Всеки един от участниците ще има и финални думи да са обращения към своята аудитория. Имаме позволението на всички ви диспута да се излъчва и на Facebook страницата на Българското национално радио, Радио Благоевград, където сме на линия и сме чрез ефира на голямото студио на Радио Благоевград. И така, уважаеми дами и господа, слагаме началото да си припомним духа на добрия тон и взаимното уважение с акцент към настоящето и бъдещето, защото ние избирателите имаме нужда да чуем конкретни изборни програми и приоритети. Надяваме се, това ще се случи в следващия час. Първи започва представителят на коалиция от партии БСП за България, адвокат Любомир Георгиев. Здравейте. Кратко представяне, предполагам, да. Управленските приоритети, както вие сметнете, 3 минути. Управленските приоритети на партията, която ме е излъчила, БСП за България, са пределно ясни и са последователни от няколко години насам, а именно подобряване на социално-икономическия статус на всички български граждани. Не може да говорим за ниска раждаемост и в същото време да поддържаме майчинството за втора година на 380 лева. Ние предлагаме то да бъде с размера на минималната работна заплата 650 лева. И това не е популизъм, а това е истинска мярка, която ще спомогне младите майки да не си търсят работа, нали, през втората година от майчинството. Също така ние предлагаме така наречената, ако мога така да го кажа, в един кошер от пчели работят пчелички. Нали, така и в едно общество. Тези, които се трудят, трябва да бъдат стимулирани. И това е една от мерките, които предлага БСП. 6500 лева за всяко дете на родители, които са се осигурявали 24 месеца назад. Тоест активните, съвестните граждани ще бъдат стимулирани от политиката, която ние предлагаме. Това са основните социални... Но ние също предлагаме и промени и в съдебната система, и в борбата с корупцията. Това е бич, който лишава нашето общество от много сериозни ресурси всяка година. А ако отправим поглед към регионалната политика, как я виждате за Благоевградски регион?
Ами вижте сега, аз съм кандидат, който буквално за нашите слушатели и зрители да знаят, аз живея на две места. Аз живея и в Петрич, и в Благоевград. Тъй като аз съм родом от Благоевград, но и в Петрич работя. Имам и там работно място и дом. Имам поглед и в двете общини. Мога да ви кажа, че нашата прекрасна област е силно изостанала последните години и изостава точно поради липсата на нови инвестиции и поради липсата на визия. Конкретно за Петрич да ви кажа, ние танцваме между две граници, знаете, правят се някакви инвестиции, не мога да не кажа на черното бяло, но не са достатъчни. Това не е темпа, с който трябва да се развиваме. И конкретно за Петрич също ще кажа, трябва да се ограничат. Аз това съм го казал и в преди две години, когато бях кандидат за кмет на Петрич и ме подкрепиха близо 3000 души. Трябва да се ограничат на така разходите в обществените поръчки. Какво имам предвид? Вие много добре знаете и чувате сега за скандала с автомагистрали, който е, нали, с възлагането. Значи законодателството позволява държавата да възложи на своя държавна фирма големи проекти, а в община Петрич, например, аз съм го предлагал това на публични обсъждания, се твърди, че това е невъзможно. Около минута имате до фин. Да. За този... Да, за това в момента участвам. Така че аз какво предлагам? Общинските дружества, примерно в Петрич, също и в Благоевград, да се развие техния потенциал. След като, пак давам за пример, след като Бойко Борисов и държавата законно дават милиарди на автомагистрали, така и общините могат да дават една голяма част от обществения ресурс, вместо да изтича в търговски наценки и така нататък, да си развият общинските дружества. И примерно, давам за пример, един път, където се прави, да кажем, в едно от селата в Петрич, Карналово, не може по-добре да го направи общината. Толкова ли няма капацитет строителни инженери да си назначи, нали, да арматура, трошен камък. Това са елементарни неща. Добре, при следващото включване ще ни кажете как виждате пък посоката да се върви. Продължаваме с следващия участник, Георги Динев. Той е трети в листата на коалицията ГЕРБ СДС. Добър ден, господин Динев. Добър ден на вас и на вашите слушатели на Радио Благоевград. Казвам се Георги Динев, кандидат съм за народен представител от първи многомандатен избирателен район Благоевград. Бях народен представител в 44-то и 45-то народно събрание от политическа партия ГЕРБ. В момент като този, през който преминава страната ни в последните близо година и половина, през тази безпрецедентна здравна криза, свързана с пандемията от COVID-19, няма как да не поставим на първо място основния приоритет. Приоритет, който не трябва да бъде според мен само наш, на партия ГЕРБ, а и на всеки един български гражданин и политик, а именно да изведем България от тази здравна криза, запазвайки живота на българските граждани. Аз смело мога да твърдя, че ние като управляващи през последните 4 години успяхме да направим точно това и България, имайки предвид управлението, което извършихме през последната година, направи така, че българските граждани с минимални щети и здравни, и икономически да минем през това изпитание, което буквално затвори целия свят. Тук е момента да отбележа, че освен това направихме една много здрава основа, на която сега трябва да стъпим, за да почнем да мислим и за самото икономическо развитие. Виждаме сами, че за щастие на всеки един от нас здравната криза отминава. Дано час по-скоро всичко да приключи. От тук нататък ние трябва да мислим и за икономическото развитие на страната ни. И тук точно е момента, в който ние показахме с нашата визитка, че можем да се справим. Ние от ГЕРБ имаме капацитет, имаме и хората, експерти, които могат да изведат страната ни към по-добро бъдеще. Заявявам го твърдо и категорично, защото нашата визитка си и нашите резултати. Да, в последно време се наслушахме на много приказки, на много неща, как нещо не трябва да се прави. Но освен нас, ние, които изложихме още на предишните избори една голяма програма за управление в един бъдещ управленски мандат, ние нищо друго не видяхме от нашите опоненти. Видяхме само как трябва ГЕРБ да се махат, ГЕРБ да бъдат изчегъртани и така нататък. Но това на ето този фон, един как момент може да демонстрирате управленско самочувствие? Минута. Вижте, аз... Това, което ние, нашите опоненти не разбират, е, че нас не ни е страх. Няма как да нямаме самочувствие, имайки предвид и поглеждайки назад, виждайки резултат от това, което сме оставили през последните години. Да, ГЕРБ управлява близо 10 години.
Нашите визитки са нашите резултати. Последните години, увеличението на минималната работна заплата, увеличението на средната работна заплата, това, което бяхме обещали в сферата на образованието, да не говорим за големите мащабни инфраструктурни проекти. Колегата преди малко, да, загадна, спомена за тези проекти, но за да говорим за едно икономическо развитие на страната ни, ние трябва да имаме трите основни стълба. Единият стълб трябва да бъдат продължаване на тези инфраструктурни проекти, било в магистрали, било в ВИК сектора. Трябва да продължим с реформите в съдебната власт, трябва да продължим също така и с инвестициите в сферата на образованието. И тук не говорим само за повишаване на учителските заплати, говорим също така и за инвестициите в самата образователна инфраструктура. Ще продължим след във втората част с това, което вие ще заложите за образователната инфраструктура. А сега представяме следващият участник, който се включва в диспута с поглед към настоящето и бъдещето, представителят на Политическа партия, Гражданска платформа, Българско лято, Росица Вятрова. Тя е трета в листата на Гражданската платформа за Благоевградски регион. Добър ден! Добър ден на всички слушатели на Българското национално радио. От името на Гражданска платформа Българско лято искам да кажа, че нашите приоритети в областта на икономическите политики са сведени до няколко елементарни стъпки, които обаче са изключително важни. Първата от тях е да се възстанови тази систематично унищожавана средна класа, крепяща се на малкия и средния бизнес, който, за съжаление, в последните години беше оставен някъде на заден план. Да се ограничат всички възможности на държавата да обгрижва интересите на големия капитал, не защото той не е важен, разбира се, че е важен, но във всяко развито общество гръбнакът и стълбът на икономиката е средната класа. За съжаление, тя беше унищожена при нас по една или друга причина. Виждаме една огромна ножица от изключително бедни до изключително богати хора. Тези политики, тази политика за възстановяване на тази добра бизнес среда би могла да стане първо с инвестиции в човешки капитал, защото привличането на експерти, които са на световно образователно ниво, е изключително важно. Що се отнася до политиките в местните структури, на местно ниво, предлагаме една изключително добра идея да се въведе колкото се може по-скоро едно електронно обслужване на всички нива на държавната администрация. Още минута имате и точно електронното управление на практика вече 20 години не стои само мираж. Точно така. Колкото по-малък е досегът на гражданите, на бизнеса с чиновника, толкова по-малко вероятността за корупционни модели и схеми изчезва. Трябва да ограничим възможностите на държавата и на местните власти да влияят върху този корупционен модел, забавяйки примерно инвестиционни предложения. В рамките на една година може да влезете, примерно ако стартирате бизнес, в рамките на една година вие чакате одобрение. Кой ще дойде да инвестира? Добре, при следващото включване ще ни кажете как могат да са, какви са вашите виждания за ограничаването на тези модели. Преминаваме към четвърти участник. Диспута по темата управленски приоритети. Цончо Ганев, водач на листата Политическа партия Възраждане за първи многомандатен избирателен район. Преди да изкажа това, което имаме ние заложено в нашата програма, просто ми направи впечатление, не би го коментирал, но то е факт, че защо имаме ниска избирателна активност и един от тези фактори е именно това, което слушаме в момента. Слушаме как БСП ще вземе държавни пари, ще налива държавни пари. От другата страна слушаме ГЕРБ, които, разбирате ли, сега ще въведат ред в хаоса. Имате право на дуплика, разбира се. Така, ще въведат ред в хаоса, който създадоха не 10, 12 години, 10 последователни и после още 2 години с прекъсвания. Хаос, който е невъобразим, който в момента излизат потресаващи неща, но още по-страшното е, че в прокуратурата в момента има пълно мълчание. И нито един от тези, които трябваше вече да са арестувани и вкарани в следствените арести, не е направен. Но, да се върнем към приоритетите на Възраждане. Няма как да имаме силна държава, ако нямаме силен бизнес. Няма как да
преразпределяме данъци, да подкрепяме образователна система, здравна система, при положение, че през последните години българският бизнес е смазан. Българският бизнес, който печели и има огромни печалби, се дотира и се стимулира да печелят точно тези, които пълнат шкафчетата с кюлчета и с пачки с евра. Точно този бизнес, който печели обществените поръчки, точно този бизнес, който в момента излезе списък с авансови плащания за стотици милиони. Но останалия бизнес, реалният бизнес, гръбнака на нашата държава, е смазан. Излезнаха данни в НАП, официално разпоредени проверки да се правят на малък, среден и микробизнес, да се репресират и да се мачка именно този бизнес, който изхранва нас като данъкоплатци. Именно този бизнес, който дава данъците. Това трябва да се прекрати. Още минута имате и как според вас може това да се случи? Точно заради това казваме, че бизнесът трябва да бъде оставен да работи, бизнесът не трябва да бъде притискан с постоянни регулации, бизнесът трябва да бъде оставен да печели по начин, по който е честен и не да се стимулира само точно определени кръгове от бизнес. Друг основен приоритет, само го описвам го, болниците. Това, което се описа и през последната една година за драмата с коронавирус. Няма как да имаме печелившо здравеопазване. Няма как, когато болниците са превърнати в търговски дружества, да очакваме нещо добро да се случи в нашето здравеопазване. Затова търговският статут на болниците трябва да бъде прекратен веднага. Не е близко бъдеще, а веднага. По отношение на образованието. Няма как да имаме добро образование при положение, че имаме делегирани бюджети. Училищата правят всичко възможно да задържат деца, само и само да седат като бройки там. Добре, това Ганец, е нещо, което е изключително важно. Платформата ви за образованието във втората част на нашия разговор. Господата от БСП и ГЕРБ. Аз имам много кратка дуплика. Просто искам да реагирам на това. Не става въпрос за наливане на пари. Значи парите са обществен ресурс. Грижата за политиците трябва да имат грижа за хората. А грижата за хората минава през това да се стимулира, да се раждат хора в тази обезлюдена държава. Нищо лошо няма. Минималното майчинство за втората година да стане минималната работна заплата и всяко второ дете да се стимулира с 6500 лева на работещи родители. Ние плащаме, само ще ви кажа тук, плащаме огромни суми за... Добре, господин Георгиев, това беше дуплика, която е част от времето, с което ще разполагате. Да. Господин Динев, не. Преминаваме и към следващият участник. Той се казва Стоян Великов, водач на листата Коалиция Ляв Съюз за чиста и свята република. Здравейте още веднъж на вас, добър на вашите ден, слушатели и зрители. Днес от страната им отново е пред избор. Ние от Ляв Съюз за чиста и свята република с номер 17 в интегралната бюлетина ще се борим България, от държава да не се превърне единствено и само в географска територия. Последните 30 години наблюдаваме как нашата мила родина се превръща в как е обладава олигархията, подопечните и как се вихри една корупция. Ние именно ще се борим срещу това. Получава се едно неравенство и една бедност, с която ние се нареждаме на последно място в Европа. И не само по бедност, нареждаме също на последно място и по здравоопазване. Всичките тези неща са последствия от редица управления на страната. Ние именно ще се бориме срещу това, като едни от основните ни управленски приоритети, разбира се, са икономиката. Както някои от преждеговорящите казаха, без бизнес, без икономика няма как да имаме силна държава. Това е един от основните ни приоритети, като трябва да се помогне на бизнеса. Трябва всякаква административна тежест да се свали от бизнеса. Както и вие казахте, дълги години вече говорим за това електронно управление, но нищо не се прави. Защо трябва това да е един от основните приоритети и това електронно управление най-сетне да стане реалност? А базата за стабилна економика, за да достигнем и готовността си за електронно управление, как я виждате и в регионален план?
Ами в регионален план за област Благоевград мисля, че трябва доста да се поработи, а нашия богат регион и трябва да се наблегне на туризма, на балнолечението. Ние имаме страхотни места, където могат да се посещават и от цяла България, и от чуждестранни туристи. Това нещо трябва да се наблегне. Също така в нашия регион може да се развива, да се помогне да се развие все още нашето земеделие и животновътство. Региони като Петрич, Сандански, Кресна. Още минутка имате, да? Да, имаме едно страхотно винопроизводство. Трябва да се наблегне на това и да се помагат на фирмите да работят. Основен също проблем е нашето здравеопазване. В период на криза видяхме, че нашето здравеопазване не работи. Последните седмици също се нагледахме на едни ужасяващи информации за бизнес с донорство на органи, което е нещо ужасяващо. Здравеопазването се е превърнало в бизнес. Това нещо трябва да спре. А болниците не трябва да бъдат държавни дружества. Добре, след малко ще продължим с вас за здравеопазването и започваме в втората част, вторите три минути, които текат за отделните ни участници, коалиция от партии БСП за България, адвокат Любомир Георгиев. Бих искал да кажа на нашите слушатели и зрители, че всеки, който подкрепи листата на БСП за България с номер 4 и мен конкретно с преференция 104, може да бъде сигурен в едно нещо. Аз няма да бъда безгласна буква и един мълчащ народен представител, ако бъда избран. Аз имам конкретни идеи, които съвпадат и с идеите и на БСП и които ще ги внасям като законопроекти, защото зрителите трябва да знаят, партиите не са мозъка на един народен представител. Всеки народен представител има мозък в главата си и съгласно член 87 от Конституцията, той може и сам да внася законопроекти. Така че аз се ангажирам с това нещо, че всяко нещо, което е добро за хората, ще го внасям за обсъждане и с колегите от БСП, и с колегите от другите партии. Сега, как да се подобри живота и икономическите условия? Ами, вижте сега, аз живея, така да кажем, 50% от времето ми и на село, в едно село до Петрич. Селата са оставени на произвола на съдбата. И знаете ли защо? Защото който иде общински кмет, решава на това село толкова пари, на другото толкова пари. Аз се ангажирам да променя това нещо чрез промяна в закона за местното самоуправление, с която да задължим и под санкции, угроза на санкции, и общинския съвет, и кмета, да гласуват някакви нормални парични средства за капиталови разходи за селата. Българските села не могат да се развиват без пари, а парите са в джоба на кмета на общината. Да, но тъй, нали, общинските бюджети се разпределят на фона на държавния бюджет. Как не, може там нещата да се... Общинските бюджети се разпределят, нека зрителите да знаят, с решение на общинските съветници по предложение на кмета. Да. Значи всеки един финансовата кмет... Финансовата рамка обаче, точно, нали, част от... Не е точно така. Значи капиталовите разходи... За капиталовите разходи, да. Капиталовите разходи се определят, предложението идва от кмета. И когато кмета, например, в Петрич предложи едно голямо село, примерно второто по големина, Коларово, да има 85 000 лева за улица, а някое село, което е два пъти по-малко, да има 220 000 лева за улица, вие ми кажете къде е справедливостта. И аз това искам да променя. И с това се ангажирам абсолютно твърдо и категорично, че такива промени ще инициирам в парламента, ако бъда избран за народен представител. Селата не може да се развиват на наши и ваши. Селата трябва да се развиват според обективни критерии. Обективен критерий е броя на жителите. Колко повече хора живеят, толкова по-голяма нужда от инфраструктура и толкова повече данъци плаща това село. Елементарно е. Разбирате ли? Така че другото нещо, което... Минута. Да, и послед... да, минута. БСП за България е твърдо за финансовата децентрализация на общините. Аз също ще подкрепям това нещо. Хората трябва да знаят, че наша идея е, и ние ще го предлагаме в Народното събрание, да се преотстъпва част от данъка, на който плащат физическите лица, в полза на общините. Аз съм се запознал с анализ на европейските практики и в държави като Италия, Швеция и така нататък се отстъпва горе-долу една пета, т.е. 20% от тези пари би могло да се направи с, т.е. в община Благоевград и в община Петрич с парите, ако постъпват 1 милион от данъци,
200 хиляди ще се заделят за специално инвестиционна цел за общините. Добре, благодаря. Ще продължим на финала с вашето виждане за местното самоуправление. Преминаваме към Георги Динев, той е трети в листата на коалиция ГЕРБ-СДС. Местното самоуправление или друго ще коментираме, господин Динев? Аз ще обърна внимание и на колегата след малко на местното самоуправление, защото наистина той повдигна топката за Петрич, така аз това ми е родния да. И живея там. Но тук искам да отбележа във второто си включване един много голям проблем, който е на национално ниво. Все пак се намираме в дебат в национално радио и хубаво да излезе малко от рамката на колко и да ми е любим Петрич, Карнаово или Коларово, което господин Георгиев каза. Давам примери, не че да, съм любим. Да. Затова аз искам да обърна внимание, защото нас ни предстоят парламентарни избори, не местни. Тези парламентарни избори трябва да все по-често да почнем да говорим за плана за възстановяване и устойчивост. И тук е големия проблем, според мен, на служебния кабинет, че този план спря да се говори за него и не се работи по него. Господин Георгиев, това е точно, това вие говорите и за парите. Това е плана, който ни осигурява едно историческо финансиране на средства. И това невнасяне на този план и неговорене за този план най-много се отразява именно на общините. Аз съм съгласен. Не ме прекъсвайте. Се отразява най-вече на общините. Аз разбирам, че жаждата за реваншизъм, за жалост в много случаи, замъглява и вижданието и мисленето на много от хората. Ясно е, че много хора също така искат да има шоу, ясно е, че искат да има наказани, ясно е, че искат да имат вниманието на медиите, да ги снимат и да са важни. Но вижте, истината е, че трябваше много по-рано служебното правителство и дирижирано от президента Радев да обърнем внимание на този план за възстановяване и устойчивост. В този план финансирането за България може да ни изведе от един етап на намиращи се в групата на развиващите страни, да преминеме в групата на развитите страни. И това все по-отчетливо и ясно трябва да се знае от всеки. Най-ощетени са, пак повтарям, общините. И тук благодаря и на кметовете от Националното сдружение на общините, които взеха отношение точно по това забавяне на плана. Никой не говори за това. Тук говориме за всевъзможни неща, за компромати и за какви ли не други работи, но никой не говори за най-важната тема. Тема, която може и ще даде отговор на въпрос, който всеки един от нас си задава в последните 30 години. Аз предполагам, че вашите колеги в момента, които са в студиото, ще ви кажа, ще ви контрират с факта, че планът не е бил представен на време или не е бил допълнен. Вижте, аз бях народен представител в 44-то и 45-то народно събрание. Този план още от октомври 2020 година беше качен на страницата за обсъждане. От повече от година той се обсъжда. Премина през много обсъждания с най-различни организации. Ние имахме отговорността, така както винаги сме го поемали от ГЕРБ, предложихме план над 300 страници, който трябваше да бъде внесен от новото правителство, било то и служебно. Пак повтарям, това беше най-важният акт. Най-лесно и популистко беше ние да си го запазим за нас този план и да оставим държавата в безвремето и хаоса, да се справят следващите след нас. Но ние постъпихме отговорно, както сме постъпвали винаги. Представихме един план. Да, може да имало забележки от новото правителство, нормално. Но тогава да бяха направили някакви корекции, но този план трябваше да го вкара. Този план, забележете, ще се изпълнява от минимум 2 или 3 следващи правителства. Не само от нас. Добре. И в този план е заложено едно цяло бъдещо поколение. Кой ще носи отговорност, ако това нещо се провали? Благодарим, господин Динев. Продължаваме с Росица Вятрова. Тя е трета в листата на гражданска платформа Българско лято за първи многомандатен избирателен район Благоевград. Благодаря. Продължа темата от там, откъдето започна господин Динев. Да превърнем България, т.е. да извадим от групата на развиващите се страни и да я направим една модерна държава. Чудесно, това би трябвало да се беше случило в последните 30 години. Ние трябваше вече да сме в групата на развитите държави по една или друга причина, касаща основно едни практики, които са мисловно заложени в нашето национално мислене, така наречените корупционни практики. Ние не сме там в групата на развиващите се страни, защото каквито и планове да одобрим, каквито и средства да ни дават Европейския съюз, тези средства в голямата си част отиват в чекмеджета, тук се покриваме малко с възраждане в това си виждане. Значи, докато ние не създадеме една спокойна предприемаческа среда, в която, ще повторя пак, дребния и средния бизнес да развиват свободно
икономиката ние няма да вървим на никъде. С каквито и пари да разполагаме. Този план, за който говорите, беше атакуван доста пъти. Така че, вероятно, правителството, служебното правителство има достатъчно основания да не бъде внесен там. Тоест, тези грешки, които са намирани в, в плана за възстановяване и развитие, очевидно не дават достатъчна гаранция този план да влезе в... Средствата от Европа ли са само най-важни и основни, за да се стабилизира? Средствата от Европа ли, които чакаме и чрез плана, са най-основните или трябва да базираме икономиката си на друга основа и за региона? Напротив, да. Тук съм на мнение, че конкретно община Благоевград би трябвало да има инвестиционна програма, да осигури един инвестиционен климат, чрез някакви преференции, данъчни ли било, да привлича инвестиции, които да осигуряват работна ръка. Не да разчитаме на Европа. Не конкретно да разчитаме на Европа. Какво виждаме в момента в Благоевград? Един разрушен бизнес. Стотици празни сгради, една закрита фабрика, която даваше храна и издържаше икономиката на цялата област. Добре. Преминаваме към Цончо Ганев. Той е водач на листата на политическа партия Възраждане за първи многомандатен избирателен район. Един от слоганите, които използва Бил Клинтън в първия си мандат при избирането, е малко циничен, но... Внимавайте, да не е циничен. Говорим все пак за Бил Клинтън и за неговата кампания. Икономиката глупако. Това каза той. Значи, когато нямаме икономика, нямаме силна държава, нямаме независимост, нямаме абсолютно нищо. В момента да поговорим малко за конкретни факти, защото господин Динев отвори темата за плана за възстановяване и устойчивост, но каза неща, които той самия знае, че са полуистина, наполовина и не цяло, въобще не отговарят като цяло на това, което е. Фактите какви са за бизнеса, в големия бизнес, за чуждестранните инвестиции, за това, което трябва да дава добавена стойност и това, което трябва да дава прехраната на българския граждани. Защото европейските средства, колкото и да са една хубава и лъскава опаковка, те се дават и се усвояват от няколко голями фирми, корпорации в България, които, усвоявайки, отчитат едни пари нагоре по веригата, след което смазват малки и дребен бизнес, защото са прекалено голями и силни. Но, какви са фактите за чуждестранните инвестиции в България? Само преди една година, малко преди да започне корона кризата, Microsoft трябваше да открива огромен иновационен център в България, който да обслужва Югоизточна Европа. Microsoft отказва в последния момент да дойде в България, отиде в Гърция. Защо? Големите въпроси са защо? Защото Гърция има много по-високи данъци, Гърция има много по-високи наеми на търговските площи, в Гърция заплатите са в пъти по-голями, разходите на Microsoft ще са в пъти по-големи, респективно печалбите по-малки, но те избраха да отидат там, защото в българската държава и бремето на администрацията и на корупцията са поголовни и те избягаха. А вие смятате ли, че имаме база, върху която можем да демонстрираме такава твърда данъчна и финансова политика, която изисква и това, което току-що подчертахте като казвам, пример? Значи, ние имаме данъци, които са в пъти по-малко, отколкото са в Гърция, но Microsoft избяга от тук. Нещо повече, отиваме на другия стратегически голям инвеститор. Завод на Volkswagen в България. Години наред преговори на господин Борисов за привличане. Накрая завода отиде в Турция, която е извън Европейския съюз. Още минутка имате. Така, това са обрисува защо бизнеса в България го няма, защо изчезва бизнеса и защо бремето съсипва малкия, среден и микробизнес. Защото мерките, които се предприеха през корона кризата, при 10 болни, правителството на ГЕРБ и ВМРО БНД затвори държавата, затвори малки предприятия, магазини и цялата тая търговия, за да може да се усвояват средства от Европейския съюз за компенсации. Компенсации, в които в
впоследствие бяха насочени за обезщетяване на най-големите фирми, забележете, Български морски флот Домусчиев, Верига Казина и още ред други близки до управляващите фирми. Добре. Цялото това нещо няма как да не се отрази на бизнеса, няма как Благоевградска област и околия, както едно време е наричана, да не бъде в такова състояние и бизнеса да не изчезва, да има индустриални гробници, а да няма индустриални зони. В финалните думи ще имате възможност да акцентирате и за Благоевград и региона. И сега даваме думата на Стоян Великов, водач на листата на коалиция Ляв съюз за чиста и свята република. Засегна се темата за плана за възстановяване и устойчиво развитие. Аз само ще кажа няколко думи отново за него. В подкрепа на това, че отново ни трябва едно електронно управление. Той бил обсъждан на време, всичко било наред и като го качиха, всеки можеше да го редактира. Това е модела на калинките, които се назначават на постове и след това не вършат абсолютно нищо. Okay. Такъв документ, който е жизнено важен, да, наистина е жизнено важен, чрез този документ ние може да възстановим икономиката си. И се процедира по този начин. До тук за това. Наистина икономиката е нещо важно. Това е сърцето на нашата държава. Трябва да има ясни, точни, конкретни правила икономически, не да се определят спрямо олигарси, спрямо определени хора, а трябва да се справим с корупцията. Корупцията е един от основните проблеми. Както виждаме, вместо да се подпомогнат малките и средните предприятия, които са гръбнака на икономиката, отиват пари за шепа олигарси. Вие като евентуален народен представител от Благоевградски регион, какви инициативи може да въведете в Народното събрание в следващото, ако сте там? Аз като възможен народен представител... В тази посока, за която говорите, да? Да. Бих помогнал на... Всеки ден бих бил сред хората, бих гледал техните проблеми, бих правил посещения на фирми, бих изслушал фирмите, какви са техните проблеми, какво е тяхното виждане за решаване, защото хората, които работят, хората от бизнеса, те могат да ни покажат правилния път. Мерките, които бяха по време на пандемията, бяха абсолютно неадекватни. И самите фирми го казват. Мярката 60 на 40 не помогна почти на никой. Да, може би помогна на големите фирми. Първо излизахме, казвахме, изборявахме колко скъпи автомобили има в България и какво направихме после, да си продадат автомобилите, за да могат да си платят заплатите, и после се даде точно на тези собственици на скъпи автомобили и ми дадохме милиони левове. Защо? А процедурите за малките и средни предприятия са толкова тежки, че те понякога предпочитат да се откажат и да не кандидатстват, а просто или да затворят фирмата, или да търсят някакъв друг начин. Ще ли сме да се превръщаме от развиваща се в развита държава? Нашият доход, нашата минимална заплата е 300 евро. За какво говорим? Добре. За 10 години управление 300 евро. Аз съм постоянно в контакт с мои приятели от различни европейски държави и когато работех преди няколко години в социална институция, в държавна институция, като им казвах, че имам 200 евро заплата за месец, те ме гледаха и казваха, как така за месец? За седмица ли? И аз повтарах, не, за месец. Добре, сега предлагам да направим кратка пауза. Да уточним от участниците с колко минути още разполага до момента чрез нашите секунданти, които са в студиото, и ще продължим към финала с обединение на вашето обращение. Thank you.
Започва втората част от предизборния диспут в ефира на Радио Благоевград. Припомняме, че според споразумение, подписано между Българското национално радио и партии и коалиции, участващи в парламентарните избори на 11 юли, в ефира на Радио Благоевград се излъчва безплатен предизборен диспут. Уточнихме всеки един от нашите участници с колко минути разполага за финал на изложение на своята предизборна платформа и официално обращение към избирателите. Започваме с господин Любомир Георгиев. Той е представител на коалиция от партии БСП за България. Нашите слушатели и зрители трябва да гласуват за личности, защото партиите са едни кухи образования, ако не се взгледаме в имената на хората, които те са ни предложили. Аз смятам себе си за силна личност и човек, който има принципи. В битието ми на адвокат всеки дневно се сблъсквам с проблеми на хора, на бизнеси и ги решаваме, водим дела и аз давам съвети. Това, което мога да се ангажирам към всички наши слушатели е, че ще бъда безкомпромисен в моите принципи, които ги изложих и ще предлагам промени в законодателството, защото аз за това искам да ме изберат, за да променям законите. Затова всеки, който иска да ме подкрепи, аз съм на 36 години, млад човек с два чужди езика, семеен, който иска да ме подкрепи от листата на БСП с номер 4, може да гласува лично за мен с преференция 104, защото смятам, че мога да внеса един така наистина нов дух и се ангажирам твърдо, че ако бъда избран за народен представител, ще бъда тук в нашата област и в община Благоевград, в Общинския съвет, поведнъж в месеца и в Петрич, и в Гоце Делчев, където имат нужда от мен, ще хода и ще изслушвам хората, за да правиме вече реални действия. Защото проблемите всички може да ги назоваваме. Ние сме на последно място по доходи в ЕСА. Какво правиме? За това нещо е важният въпрос. Добре, преминаваме към следващия участник. Георги Динев, той е трети в листата на коалиция от партии ГЕРБ СДС. Ние от ГЕРБ винаги се стремим да бъдем честни с хората и да отделим цялата си енергия, за да ги убедим, че крещящите не са тяхното бъдеще. Тези, които се скриха от отговорност в последното народно събрание и въпреки, че имаха възможност да направят едно работещо правителство, но не го сториха и нямаха търпение да разпределят порциите под така наречените ревизии в кавички, не могат да бъдат алтернатива нито на ГЕРБ, нито на България. Аз съм убеден, че на 11 юли ние трябва и ще победим. И тази победа не е самоцел. Тази победа ще бъде една оценка, че всичко, което сме направили до тук, си струва. Тази победа ще потвърди, че българите преди всичко сме разумни и рационални хора. Нашата победа на 11 юли с номер 5 за ГЕРБ е единственият изход от хаоса. В момента на криза и в момента на хаос и безвремие, в момент на толкова много проблеми, които трябва да бъдат решавани, нека българските граждани заложат на експертите, които знаят как това да бъде сторено. Призовавам всеки български гражданин на 11 юли да излезе и да даде своя глас за България. Направете своят разумен избор и гласувайте с номер 5 за политическа партия ГЕРБ и за хората, подкрепили с конкретни резултати своята работа. Благодаря ви. Росица Вятрова, тя е представител на политическа партия Гражданска платформа Българско лято. Гражданска платформа Българско лято е една от най-новите политически формации. И аз призовавам всеки един гражданин на тази страна, който иска да има справедливост за всеки, да избере номер 15 в интегралната бюлетина на изборите на 11 юли. Тази държава, справедливостта, трябва да бъде възстановена и основната работа в това отношение трябва да бъде насочена към промяна в съдебната система, премахването на фигурата на главния прокурор, специализирания съд, специализирана прокуратура, които са абсолютни бухалки. Те се използват за рекет и натиск върху всички, които не са съгласни с водените политики. Благодаря. И Цончо Ганев, той е водач на листата на политическа партия Възраждане за първи многомандатен избирателен район Благоевград. Възраждане с номер 11 в бюлетината
И когато трябва да всеки един от нас да направи избор кой и какви политики да подкрепи на предстоящите избори, гласувайки с номер 11, ще се гласува за възраждане на българското образование, защото ние имаме крещяща нужда нашето образование да се възстанови там, където е било. Защото само с увеличаване на заплати на учители не става, защото закриването на училища в малките населени места, когато имаме делегирани бюджети и нивото и качеството на образованието ни спада, когато висшите ни учебни заведения приемат студенти само по диплома, сигналите са потресаващи. Възраждане с номер 11 и гласувайки с номер 11 има нужда да се подкрепи и да се възроди българското здравеопазване. Защото търговският статут на здравеопазването е довело до там най-голямите ни държавни болници да са в окаяно състояние, а в същото време да имаме стотици частни болници и държавата да налива над 2 милиарда в частни болници. Това нещо трябва да се прекрати по най-бързия начин, защото резултатите са пагубни. Гласувайки с номер 11 за възраждане, ние трябва да възродим български национален суверенитет, защото всичко това нещо, което получаваме като рестрикции в членството си в Европейския съюз, влияе пагубно на българския бизнес, защото влизайки в ERM2, ние загубихме част от финансовата си и монетарна независимост. Финал. Защото влизайки в ERM2, в момента виждаме какво става в Българската банка за развитие. Пропита и раздавани стотици милиони пари. Добре. За това възраждане с номер 11, за да възродим държавата си. И финалният ни участник Стоян Великов, водач на листата на коалиция Ляв Съюз за чисти свята република за Благоевградски регион. Ние в коалицията Ляв Съюз за чисти свята република сме представители на леви патриотични формации. Ние ще се бориме и в следващия парламент ще отстояваме политиката обърната към обикновения човек. Аз самия, когато влезе в парламента, постоянно ще бъда сред хората и ще поставям техните проблеми, защото в днешно време се е скъсала връзката между парламент и обикновения човек. Затова трябва да влезат в парламента хора с морал, с ценности, които отново да направят тази връзка и България да върви напред. Това е нашата визия. Ние сме алтернативата в ляво на 11 юли с номер 17 за коалиция Ляв Съюз за чисти и свята република. Благодарим на нашите участници в предизборния диспут и да си припомним, че се намираме в първата седмица от началото на предизборната кампания за ново българско народно събрание, което в случая се предопределя и като извънреден вод. Знаем, че като парламентарна република страната ни се управлява от този най-виш законодателен орган. След 11 юли ще стане ясно кои политически сили, участнички в настоящата кампания, знаем изключително сложна, освен заради все още пандемия, обстановка, но и заради въведеното изцяло машинно гласуване, ще сформират 46-тото Народно събрание и ще определят, вярваме, че ще има консенсус и воля в тази посока и бъдещият Министерски съвет и новия министър-председател на България. В тази връзка и според споразумение, подписано между Българското национално радио и партии и коалиции, участващи в парламентарните избори, в ефира на Радио Благоевград се излъчи безплатен предизборен диспут. Благодарим на участниците в него, желаем успех на всички, а и най-вече на нашата аудитория, която е основният фактор в един изборен процес, избирателят. Приятен ден! Купуването и продаването на гласове са престъпления.